Питахте ме как аз осъществявам връзката с мъртвите. За едния от начините е нужно да изпиете едно кафе, ако ще гледаме и ще осъществяваме връзка с ваш близък или роднина. Някои от нещата, свързани с вашия близък или роднина, който е починал, ще ги покаже самото кафе още в началото. Малко по-късно ще направим повикване на същия този ваш близък или роднина. Като вашия близък или роднина, който е починал, е все още там в астралния свят, неговото астрално тяло ще се покаже на една врата или може, ако искате да го наречете, портал. Той ще стои на тази врата, докато му задавам въпроси и докато имам връзка с него и може би да го питате нещо. Връзката с такъв починал ваш близък би била успешна, ако се осъществява в разумно време на денонощието. Той стои на вратата, вижда и чува и отговаря на въпросите, които му задавате. На някои въпроси не дава отговор, защото му е забранено. Тъй като най-вероятно аз за него съм познат, в първите моменти те се чудят кой съм. Но много бързо разбират това. Както и разбира, че аз осъществявам връзка с тях и техни близки. Можем да провеждаме разговори с въпроси и отговори до тогава, докато издържим физически, особено аз. Тъй като това общуване с астралния свят и с хора от астралния свят отнема доста голямо количество енергия от моята. Самото повикване и отварянето на този тъй наречен портал прави един голям разход на енергия, като от някъде трябва да се компенсира. Една част това е моята лична енергия. Затова общуването повече от 20-30 минути с един такъв човек си е доста изтощително. Може би се питате защо аз имам тази връзка и имам тази възможност да отворя този портал, който разбира се не го отварям аз, но става по моя молба. Ако искате да знаете, гледайте следващото видео, в което ще ви разкажа точно това.